Здравейте, казвам се Лъчезар, още познат като Dakar Guy. Занимавам се с покупко, продажба и поддръжка на автомобили. Като днес ще правим ревю на моят CLS 500. Тето? Ми добре. Става ли? Ми да я знам, сигурно. Така, първото ще започнем за колата е екстериора. Това е първият дизайн, който са го направили тип спортно купе 4 врата, откъдето тръгват всичките тия неща, включително на грозните GL-ета. Съжалявам, обаче не ги харесвам, много са грозни. Този автомобил има два типа в България. Първият вариант е или е в студентски град и има всички възможни тунинг, грозни части, звучи отвратително, защото осмако бате. Или има втория вариант, като хора като мен или чички, които го правят също нещо, където просто искат да си ги карат по простата причина, че върви достатъчно, има вечен двигател и изглежда добре. Това е кола, която хода по огледи, хода по срещи и няма човек, който да не каже, че или е искал да има такава, или просто да я уважава от най-малко факта, че няма газ. Изненадващо за всички колата няма газ. Знаем, че може, но няма. Друго много важно за всичките коли, които вече са на по 20 години, особено тия мерцедеси с пластмасовите си фарове, силно препоръчвам тея фарове, дали ще е 211, дали ще е S-класа, дали ще е 219 е такава. Всичките на 20 години коли правете рециклаж на фаровете, а не фолиране и полиране, рециклаж, защото не сети абсолютно нищо. Те 1000 лева, къде че дадете за рециклажа на фаровете, е огромна разликата. Второто нещо, това е кола само задно, съответно винаги коли само задно, силно препоръчвам хубави гуми. На клиенти, на който и да е хубави гуми, като аз съм страшен гик на тази тема и обичам да експериментирам. Отпред съм с континенталки, които да ми се изпиват повече, му държат повече. Отзаде съм с мишелини, които са по-твърди. Малко парзалят като е студено, но пък също време държи пък като е топло и даваш газ. Това е идеята. Съжалявам на всички пичове от студентски град, но това не е спортен автомобил. Пак отбелязвам. Да, осмак е 5 литра. Не е спортен автомобил. Това е по-спортната S-класа. Така че не дайте да тарикатеете с тях. Това е кола, дето да си се придвижаш и която да можеш като е на въздух да си я стегнеш, да ти е комфортно и приятно. Важно нещо за тия коли, страдат от ръжда, ако са севернячки, така че оглеждайте си ги хубаво отдолу. Боите след 20 години очевидно и 40 боядисване, нали, филме поне издържат, но пазете ги. Друго много важно нещо, силно препоръчвам на коли с черен интериор, защото повечето са такива, моята не е, но силно препоръчвам UV фолио, не е затъмняване, не тарикатеем, UV фолио, Airblue мисля, че се казваше. Огромна разлика прави, защото все пак стари коли са, почват да се пукат, почват да създават проблеми, така да ги запазим максимално дълго. Така, следващото минаваме отзаде за доста кратко. Моят автомобил, както и повечето такива, трябва да бъдат тих. Няма ручене, няма бръмчене, да, осмак е, но нямаме ето KMG емблеми. Както казах и на предното видео, пичове, моля, разбирачите виждат отдалеч, че не е истинско, а не разбирачите не им пук. Жените нищо да разбират. Съжалявам, Булки е една от 100, нещо знае. Всички останали нямат идея в какво се качват. Важното е да е изчистено, да изглежда добре и да си го пазите. Така че чисто, хубаво. Нещо за бележки, които имат най-често, освен ръждата, такива работи. Не. Бах, здраво. Ево. Ръжда. Не е като БМВ-тата, брат. Не, нямат. Минаваме под капака. Нещо, където е всеки го знае, така наречения M113 мотор. Е пак гейските работи, никой не го интересува. Петак, наистина мога да кажа, че този мотор е супер здрав, затова и е моята кола, като имам вече от около 90 000 км. Много държи, много върви, няма газ. Накратко ще подметна без газ, защото не мога да се занимавам с вечните течове на антифриз, вечните настройки на газовата уредба, която прекъсва и така нататък. Времето, дето ми губи това нещо, е безмислено. Много хубав мотор, така е, наистина, но след 20 години очевидно в един момент почват лека по лека нещата, които са периферия на мотора, да умират. Перманентни драми са си, казанчета, всякакви такива пластмасови тръби, алтернатор умира редовно, стартерите също в един момент изписват. Тези маслени охладители винаги се разтичат и да ги смениш чисто нови, каквато и марка сложиш, винаги се разтичат. Нещо, дето мога да кажа и по окачването, Ленфьордер на крайници, шарнирите, главните, които са долу,
не са окей. Нали, има си такива дребни неща, които колата си е тежка, стара си е вече, с всичките кривини е нормално. Важно допълнение за по-сериозните ремонти. Значи, моторът е здрав, но периферията след 20 години не е. И вече влизаме на 20 годишна кола, съответно липсват части. Тоест, датчик примерно за нивото на маслото, вече не можеш да си купиш ново aftermarket сета. Дюзи имат проблеми с дюзите, изпичат се след 20 години и съответно изпушва колата, напълва двигателя с бензин, 2 пъти ми се е случвало. Решение за жалост няма, защото нови части няма. Единственият вариант е намираш си някакви втора ръка дюзички. Ако не работят, като се тестват преди това, ако не работят, си се карат да ги оправят ги, но не ги дръжте, примерно да вземете 4 дюзи и да ги оправите и след това да си седат в багажника, защото пак се забиват. Трябва като се оправи, директно се монтира на колата и да си работи. Проблема на тях е, че имат един O-ring пластмасов, който също обича да го смуква двигателя, става опраси и без този O-ring, така че това е нещо, което мога да кажа за това. SBC модула, те се сменят общо взето до 25-та година, мисля, че можеше да се върнат Mercedes, ако не са сменени. В един момент, че умре, оправят се, не е някакъв бигава дил. Друго нещо важно, компресори на климатици също се правят горе, докато умре алтернатора, умира и компресора, разтичат се. Периферията по мотора след 20 години умира. Ако я направиш хубаво, ти служи, но е важно хубаво да се оправят или нещата да се сменят. Нещо, което се коментира много при по-новите коли, но тук го нямаме. Вериги, този мотор не страда. Толкова всъщност. Какво плаче? И толкова не страда. Мога го кътнем. Първото, което забелязваме, което Mercedes и BMW го нямат, са ето тези тук контроли, които когато са ти забити отдолу, почти никога не ги ползваш, но когато си ти тук редовно ми се случва нещо малко по-голямо якенце, по-малко якенце, нали, да си наместиш седалката супер удобно, мега комфортно и за оператора, можеш и отпред и отзад да си дигаш седалката. Нали? Различен бутон е, не е един и същ. Първото да кажа, най-важното тук, което всичките толкова го коментират и гъста, дето я слагат разхода. Ето сега можем и да го заснемем, господин оператор. Мога да го заснемем последните 9000 км. Общия ми разход, демек смесено каране ми е 14. Като мога да кажа в града... Брат, много бързо, чакай сега. Добре. Ако знаеш как да го караш това нещо, в града си харчи между 14 и 16. Сега, примерно, брат ми като я кара колата, му харчи 16-18. Има си различни начини на шофиране, не говоря, че се кара бавно или че се кара икономично, но разхода си е общо взето толкова. Въпросът е, който всички забравят с този разход, е какво получаваш за това нещо. Причината аз и да съм я избрал тази кола е точно заради този двигател, който е тъп, прост атмосферен мотор. Както казах, харчи много, върви малко, обаче се движи. Каквото и да стане, прибирал съм я даже на 7 цилиндъра, движи се. Което за мен ми беше най-важното нещо и повечето хора как трябва да ги купуват тия коли, не да тарикатеят. Причината е, че просто колата, като си се грижи за нея, тя е здрава и мога да разчиташ на нея. От към интериора си е старото качество, което аз харесвам и затова и си карам по-стара кола, където имаш хубави, меки, истински материали. Кожата са умрели поне 14 крави, за да мога да седиме на тях. Нещата са твърди, тежки, съответно това се отразява и в разхода, и във вървежа, но тук идеята е комфорт. Чак сега последните Мерцедеси започват да вкарват много повече спорт, младежко да гърми, да трещи. Това си е последните години истински Мерцедес, където си влизаш вътре и идеята е да е малко по-спортна лимузина спрямо S-класата, което за мен е по-предпочитаемо, отколкото да се лашкаме и да трещиме. Първото важно нещо е, че колата е супер плавна, мекичка, лекичка, лека не е, тежка си е, но идеята е, че скоростите са много мазни. Спрямо на предишното ревю, което направихме на BMW-то, скоростите са доста по-мазни, блажнат пред включването на скоростите. Като караш в града, си седи на ниски обороти и съответно разходът не е толкова космически, колкото хората си мислят. Доста по-лимузинесто чувство и то старовремското, където не е да те клати, да те лашка с идеята, че искаш и уж някакъв спорт. Тук в средата нещо, което аз много харесвам, са точно тези бутони на въздушното окачване, където, примерно аз през повечето време на нашите хубави български пътища си го карам на комфорт. В момента, който се кача на магистрала или малко по-хубав път, си го карам на Спорт 1, където ми е малко по-твърдо. А ако отида на завой, си го цъквам на Спорт 2, което я прави по-ниска, по-твърда, но пак тая кола не е спортна кола. Като се кара по завои,
си селашка филме, покачвам се с плеспа и почваш да си се клатиш. И седалките не са толкова държащи, но пак казвам, това не е спортна кола за всички пичове от студентски град. Това е малко по-спортна S-класа. Волана е с хидравлична рейка, съответно е доста директен. Разбира се, тук си имаме празния ход, който така на краища, когато си я караш като нормална кола за това, което е смятано, е много приятно. Ако търсиш спорт в тази кола или циганини, дрифтове и така нататък, не е това колата. Дълга е, като си я сложиш с спорт пакет, гумите отзаде, не иска толкова да се празаля системите и да ги изключиш, те винаги са пуснати. Не е най-спортният автомобил, но точно затова и аз го харесвам, точно защото е точно това, което трябва да бъде. По-стария тип коли, където имат една единствена функция, да е точно това, което си е. Малко по-спортна лимузина. Сега откъм вървеш, стар атмосферен двигател, мудничка е, скоростите са си муднички, колкото и да пускаш тук спортове, agility, молдове, дет ги отключват всеки такива глупости. Колата си е мудна. Има нютони, но тук и целта си е по-скоро да си караш по автобана с 200 и да не ти дреме, защото този мотор въобще не се товари на тия скорости. И много важно, за всичките 1.8 турбини, те вече не останаха, защото станаха на по 30 години, но за всичките турбинирани коли, не атмосферките тръгват на високите скорости, а вашите коли тогава спират да върват. Важно е да се отбележи това нещо, защото вечната тема е 5-литровия мотор не се мести и така нататък измежду тези глупави среди. Не, истината е, че той си върви по еднакъв начин, те затова го казват. Атмосферният мотор има линейно ускорение, а вашите коли просто спират да върват на високи скорости, защото имат малки двигателчета. Следващата генерация CLS, което мисля, че беше W218, там хубавото е, че имаме доста голям избор от мотори, които не са на 20 години, защото другите от тези вече малко са си поостаряли. Там голямата разлика за мен, което ме кара да не мина към тях, първо интериора там е значително по-пластмасов, значително за мен се усеща некачествен. Седалките са от еко-биокожите, дето се разбиват след 100 000 км и ако не ги поддържат, както повечето. Не ми доставя нищо повече. Големите мотори с стъкленици наистина се трошат, които са 4.7 битрудното. 5.5 AMG-то е файн, но той е общо взето същия като 4.7, така че и той там вече си е космическа поддръжка. И най-важното, където хората толкова не го знаят, е, че предното окачване, за жалост, има един носач по-малко и съответно имат навика да си разбиват едни втулки, които държат амортисьора. Те рециклаж нямат. Само мисля, че една фирма им прави рециклаж, където казват гаранция не ти даваме една година, ако изкара, нали, но ще ти го пипнем. И общо взето амортисьора там ти е 3500 лева предно. Задните се правят. Така че това е. Като заключение мога да кажа, че това е един много хубав за времето си автомобил. Вече се налага да бъде третиран по-скоро като винтидж автомобил, предвид, че части липсват за него. Но ако си го поддържаш добре, особено периферията, която вече за 20 години си е старичка, тая кола ще продължи да служи, ще служи и след следващите генерации, което за мен, честно казвам, е най-важното нещо. Заслужава ли си парите? Не. Това беше от нас, надявам се да ви е харесало. Можете да цъкнете и да видите и следващото видео. Ако имате нужда вече от асистенции с вашите коли, също съм на линия, ще има описание в линка отдолу. Можете и да сабскрайбнете, можете да харесате, може да не харесате, каквото такова.